Не мислиш ли, че можехме да отидем заедно? Шон, ти беше този, който каза, че е грешка. Да, знам, че казах, че е грешка, но няма преди това. Чу всичко. О, Шон, здрасти. Дерек се обади тази вечер. Ние се добрихме. Съжалявам, Шон. Не, не, знаеш ли... Не, всичко е... Да, наистина. Да, защото всичко, което казах преди... Забрави го, забрави всичко, което казах. Всъщност, дойдох да взема назаем това. Лампата ми? Да, боядинствам стаята си и тя пасва на световото решение. Ще я взема от дома и ще поживея с нея ден-два и после ще ти я върна. Съгласна си, нали? Чао! Заповядай. Благодаря. Да не забравя. Не, без огън тази вечер. Да, права си, добра идея.